Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. 914 нови случая на коронавирус са били установени в страната през последното денонощие. За изминалите 24 часа са направени 6324 PCR теста. 14,5% от изследваните са положителни. 1426 са настанените в болница, 15 души са починали през последното денонощие. Така смъртните случаи у нас от началото на пандемията вече са 944. Оздравелите за изминалото денонощие са 184-ма. 43-ма медици са сред далите положителни проби за COVID-19 за последните 24 часа. 99-я ден на протести в центъра на София премина без напрежение. Демонстрантите се събраха на традиционното си място, площад Независимост, за да поискат оставките на министър-председателя Бойко Борисов и на главния прокурор Иван Гешев. Към протестиращите се присъединиха и студенти. Те заявиха, че като информирани и будни граждани са дошли да заявят позицията си. Убедени са, че по този начин се борят за своето бъдеще, като подчертаха, че нито една нация не може да просъществува без млади и образовани хора. Протестиращите шестваха до Орлов мост и блокираха временно движението там. В Брюксел днес продължава срещата на върха на лидерите на страните от Европейския съюз с разговори за пандемията от COVID-19. Вчера евролидерите се разбраха да продължат преговорите с Великобритания за сключването на търговско споразумение след 31 януари тази година. Бойко Борисов също е в белгийската столица. Част от дневния ред на срещата са и климатичните планове за Брюксел. Европейската комисия предложи до 2030 година всички държави в Евросъюза да намалят вредните емисии въглероден диоксид с 55%, а Европейският парламент поиска 60% намаление на вредните емисии. Според българския премиер Бойко Борисов, 60% от енергията в България се произвежда от въглища и страната ни трудно може да постигне целите на Брюксел. Срив в функционирането на Twitter по света. Проблемът е започнал около полунощ българско време, когато потребителите не са имали възможност да използват социалната мрежа, включително да твитват. Най-големите сривове са регистрирани в Съединените щати и Япония. Работи се по отстраняването на проблема. Twitter стана обект на критики в разгара на американската предизборна кампания. Социалната мрежа ограничи разпространението на критична статия към Джо Байден, кандидат за президент на Демократическата партия. И накрая някои ограничения по пътищата у нас. Между 298 и 303 км на магистрала Тракия в двете посоки движението е поетапно в една лента на определени участъци. Има ремонт на моста над река Мараш. Скоростта на движението е ограничена до 70 км в час. Заради смяна на мантинели, движението по магистрала Хемус в посока Варна от 58 до 65 км е само в активната лента. Така изглеждаха първите за деня новини. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на По света и у нас във Facebook.